В развитие продължава с още една тема в студиото. Златото започна деня с повишение, достигайки подножието на нови върхове на фона на увеличените залози, че Федералният резерв ще започне да намалява лихвите от септември. Но ръстовете са ограничени от устойчивостта при долара, тъй като увеличените спекулации, че Доналд Тръмп ще спечели втори мандат като президент, повишиха зелените пари. На фона на скока в цените на жълтия метал от началото на годината големите централни банки по света продължават да трупат нови златни резерви, а потребителското инвестиционно търсене не намалява. Темата ще коментираме с Крум Атанасов, основател на iGold. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте. Какво движи златото и какво провокира ръстовете му в последните седмици? Съвсем логично след опита за покушение върху Тръмп уикенда и очевидно неуспешното покушение, такова, което не застрашава неговото здраве, борсите отвориха съвсем нормално и нямаше почти никакво движение на пазара. След като няма опасност за живота на кандидат-президент, съвсем нормално е борсите да не реагират и дори да има едно успокояване, защото се намаля. При подобно събитие се очаква да се намали напрежението между двамата кандидати, което се създава между двете кампании и съответно това винаги е ползотворно за успокояване на пазарите. По този начин работят пазарите. Това, което обаче задвижи златото нагоре, са точно новините свързани с последното изказване на Пауъл в Икономическия форум на Вашингтон, че септември се очаква сваляне на лихви, защото вече говорим за едни инфлационни данни, които според тях не са много опасни. Това автоматично означава, че пазарите казват окей, ние обаче не смятаме така. Ако ти сваляш лихви, логично е златото да върви нагоре. Така че в момента тенденцията е булиш отново при златото и имаме общо взето така една ясна посока към $2500, което не е невъзможно в следващите месеци предвид затвърждаващата се тенденция, че ще започне сваляне на лихвите през септември. Наистина съвсем в подножието. Колегите могат да покажат и терминала на Bloomberg. Движението от началото на годината е повече от ясно и в момента $2243 за спот цената, само $7 под този връх от 2450, който беше достигнат по-рано тази година. Ако се премина тази граница, къде е следващата стъпка и до кога можем да очакваме достигането? Следващия съпорт според трейдерите го дават на 2440. Това е което дава чисто трейдинга, но това е тази част, която е по-скоро свързана с COMEX и с фьючерсите. Това, което виждат COMEX и фьючерсите. Другия основен двигател, който ние имаме и който не е свързан с пряката търговия, са покупките на централните банки. Ние виждаме как в момента не е вече само Китай, който купува поголовни количества. Имаме и Турция, която е 12 поредни месеца с непрестанни покупки. Имаме Индия, които увеличиха значително покупките напоследък. Полша, Чехословакия също купуват от по-западната част на света. Не е само изтока, който купува реално погледнато, не са само страните от БРИКС, и имаме и страни членки на Европейски съюз и на НАТО, които купуват злато, така че тенденциите са 2500. Дали може това да стигне реалистично до края на годината или не, има все още много неща, които трябва да се случат, но общо взето преминали 2440, 2500 е почти сигурна територия, в която може да попадне злато. Каква е ролята и значението на златните резерви? Защо централните банки се насочват към попълването им, дори разширяването, не само попълване, сериозното разширяване от началото на годината? Не само от началото на годината. Всъщност 18 последователни месеца Китай попълваше до май. Китай попълва 18 последователни месеца. Китай също напечата страшно много пари. Техните резерви в злато процентно спрямо общия им резерв е нисък. Ние там имаме някъде около 3% резерви в злато спрямо общия резерв на Централната банка, което е ниско, така че те непрекъснато наваксват с увеличаване на резервите като цяло, увеличават и златното съдържание в тях, което е нещо съвсем логично, но нека не забравяме
кои са първите 10 страни, притежаващи злато. Нали? Започваме САЩ на първо място, които притежават най-големия обем, горе-долу 50% от това, което притежават всички останали. И след това имаме Германия, Италия, Франция и чак вече на пето и шесто място отиват Китай и Индия. Нали? В последствие имаме и страни като Холандия, примерно. Тук не трябва да изпускаме и Международния валутен фонд, който реално погледнато още от създаването си през 1944 година има 25% от плащанията му се извършват в злато, така че те също държат едни огромни количества и реално погледнато Международния валутен фонд, ако беше страна, щеше да е на второ място след САЩ по златни резерви. Така че това, което ние виждаме е, че тези, които все още не са на първите места, те купуват доста стабилно в първата десятка и съответно те са и страни от БРИКС, които чиято крайна цел е в крайна сметка да се отърват от влиянието на американския долар, който върви с санкции. Така че там покупката на злато общо взето е гарантирана в следващото десетилетие. Ако те действително имат намерение да направят нещо като валута, която е централна за БРИКС и тя е по някакъв начин неясно какъв обезпечена с злато, те трябва да трупат непрекъснато злато, за да не стане така, че техните конкуренти Запада имат много повече от златото, което имат те в тяхната валута, респективно. Така че ние не очакваме да има намаляне на покупките на най-големите страни в БРИКС, като основно говорим за Китай, Индия и Русия. Но това в момента се случва при рекордни цени на златото, което звучи доста неизгодно за тези държави, които продължават да трупат златни резерви. Рекордни цени на златото е само в главата на хората, които гледат абсолютни стойности. В света на финансите рекордни цени нямат голямо значение. Те може да са рекордни цени и това да е вече най-високата цена, но може и, както е в случая, да има още много потенциал за ръст нагоре. Така че не случайно централните банки, чиято политика е дългосрочна. Вие знаете, че централните банки 2008 година от нетни продавачи на злато се превръщат в нетни купувачи на злато. Нали? От 2008 е започнала тази тенденция банките да обърнат продажбата на злато и да започнат да купуват злато. Така че вие виждате, че техните действия са доста дългосрочни и в конкретния случай при тези огромни бюджетни дефицити, които са отворени навсякъде по света. Видяхме какво стана и с облигациите преди година и половина. Нали? Имахме 40-седмични спадове на американските ДЦК, които бяха рекордни в историята въобще. Съвсем нормално е, когато дълговете се обезценяват, резервите в злато на централните банки да се увеличават. Споменахте кои са водещите притежатели на златни резерви. България е на 51-во място, като резервите у нас възлизат на 40,9 тона към юни тази година. Падат се по 633 кг на 100 000 души население. Достатъчен ли е този размер на златните резерви за икономика като нашата? Предвид факта, че България се е насочила към еврозоната и респективно от гледна точка на целостта на блока, това е нещо страхотно. Това, че най-сетне вече ние ще участваме в един по-голям икономически блок, в който сме обвързани с една единна валута, която ни позволява да търгуваме, е страхотно, но от друга гледна точка дългове като този на италианския дълг ще бъдат частично и наш проблем, когато ние сме в еврозоната. Така че от една страна еврото е страхотна новина, защото ни отдалечава повече от влиянието на външни сили като Русия, които не искат ние да се интегрираме към западния свят. От друга страна пък еврото води със себе си друг тип проблеми. Така че добре е Българска народна банка да има злато колкото се може повече към момента, по мое скромно лично мнение.
Поглеждаме отново към факторите в Съединените щати и очакванията към Федералния резерв. Възможно ли е да видим понижаване на лихвите в Съединените щати с стъпка от половин процентен пункт, а не четвърт, както до сега сигнализира Федералния резерв? Вече някои анализатори започват да казват, че е време за малко по-силна стъпка през септември. При силно рецесионни данни или при общо взето сигурност в това, че ще изберат Тръмп през септември, не е изключено, да. Нали, самият Тръмп беше казал, че ако не бъде избран за президент, Америка ще види рецесия от типа 1929 година, което означава, че по стар свой навик ще натиска Пауъл за бутане на лихвите и това бутане най-вероятно ще се отрази точно в това, нали, да не е 0,25 базисни пункта, а да са 50 базисни пункта, по-често, по-бързо и така нататък. Така че общо взето инфлацията е много по-гарантирана при Тръмп, нали, по-висока при Тръмп, отколкото при Байден. Така че съвсем нормално е пазара да реагира точно по този начин за злато. Тук ще си позволя да вляза малко в предходния разговор с предишния събеседник, който каза, че всъщност не се очаква експанзионистична политика при Доналд Тръмп и неговата икономическа политика няма да доведе до инфлационно напрежение в американската икономика, но повечето икономисти всъщност прогнозират точно това, особено ако се изпълнят намеренията му по отношение на търговията за въвеждане на нови и по-високи мита към търговските партньори, независимо дали тези, към които са благоразположени, като европейските страни или така наречените врагове, като Китай, например? Тръмп е типичен изолационист. Политиката на Тръмп, това, което ние видяхме в тези 4 години, е изолационистична. Ние знаем, че Америка е един отделен континент и американски изолационизъм, общо взето, е нещо доста така притеснително и опасно, защото то обикновено подготвя Америка за някакви по-големи конфликти. Пуска се влиянието навън, увеличаването на мита и финансови условия за партньори и врагове ще го има като факт 100%. Така че аз съм съвсем така предразположен да смятам, че с дигане на митата и условията по вноса, той ще внесе инфлация допълнително върху тази, която ще предизвика с натиск върху Пауъл за бутане на лихвите. Нали. Това е нещо абсолютно очаквано от Тръмп. Лично той сам го заяви пред RNC в един от предишните една от предишните му изяви. Така че общо взето ние нямаме някакво съмнение, че виждали сме го вече. Виждали сме как Тръмп натиска Пауъл по най-брутален начин, без да има подобно право. Нали? Това е нещо, което сме виждали в Twitter. Да? И респективно този натиск имаше опит да бъде спрян дори с подписка на хиляди икономисти, които са от всички спектруми на политическото пространство, но най-вече на първо място са икономисти, които казаха, че онзи момент, в който нямаше инфлация, нямаше проблеми в икономиката, борсите растяха, ако помните, 2019 година, тогава беше невероятен натиск върху Пауъл да бута лихви. Какво ще стане сега при избора на Тръмп за втори мандат? Точно същото нещо. Ние не очакваме да има някаква разлика и промяна в поведението. При сценарии за евентуално по-ниски лихви и по-висока инфлация, това трябва да сочи в посока нагоре за цената на злато. Абсолютно, да. Може ли да стигне дори над 2500, ако се разрази такава икономическа буря? Самият Тръмп води, по време на неговия мандат ние видяхме как дори негови изказвания и действия водят до вдигане на цената на златото. Тръмп за първи път златото започна да реагира на вътрешната политика в САЩ. Ние видяхме вдигане на златото още когато беше ситуацията с дрона в Иран 2019 година, когато не беше въобще ясно дали той ще влезе или няма да влезе в Иран. Видяхме по-късно движение на златото при бунтовете в Капитолия, които самият той предизвика. Тук говорим за човек, който е непредвидим,
непредсказуем, неконтролируем, човек, който не слуша съветници, човек, който не наема съветници, които имат повече акъл от него, точно поради простата причина, че той иска да контролира всичко. Пазарите не харесват и никога не са харесвали този тип несигурност. Да не говорим за щетите, които може да нанесе в геополитическо отношение и които вече нанесе. С ударите върху НАТО, с таксите, че всички трябва да си плащат таксите, едва ли не НАТО вече не струва и така нататък. Видяхме какво направи в Близкия изток, как даде превес на Израел в Близкия изток. С две думи, геополитически американски изолационизъм води до много сериозни проблеми за целия свят. Така че неговата политика ще доведе и външните неамерикански пазари до покупки на повече злато. Има един пазар обаче, който много се зарадва, така да се каже, на шансовете за избиране на Тръмп. Това е криптопазара, защото той е много благоразположен към криптовалутите, особено към биткоин. Вече неколкократно така е давал сигнали, че дори би работил в посока припознаване на биткоина като разменно средство. Това е чиста форма на популизъм. Значи, принципно криптофеновете масово са не бих казал умерено десни, те са по-крайно десни. И респективно те са и фенове на Тръмп. Така че тук просто има една категория приказки, които дърпат избиратели. Това е съвсем популистична теория. Реално погледнато, не дей слушай какво казва един човек, а какво прави. Ние видяхме, че харчовете по времето на Тръмп бяха по-високи от тези при Обама. Обама е централен демократ, докато Тръмп е крайно десен републиканец. Дори не бих го нарекал републиканец, защото така, мисля, че е обидно за републиканците Тръмп да бъде наречен републиканец. Той не е десен, не е умерено здраво десен човек, какъвто беше един Джон Маккейн, примерно. Тръмп е типичен популист, крайно десен. Така че по никакъв начин не си мислете, че Тръмп ще направи нещо против възможността да може да харчи пари. Няма такъв сценарий в всичко, но пък в политиката е съвсем нормално да казваш неща, които могат да ти доведат до гласове. В крайна сметка видяхме вицето му Джей Ди Ванс, който беше избран вчера. Един от хората, които има интервю, така казва: аз съм never Тръмпър, никога няма да гласувам за Тръмп, не съм гласувал, няма и да гласувам. В момента този човек му е вице-президент. Един така безименен политик от Охайо, за да може да си гарантира един swing state като Охайо. Това е. Политиката е така, но реално погледнато Тръмп не е привърженик на криптовалутите, или пък Тръмп всъщност не е привърженик на нищо, освен на това да бъде президент на Американските щати, за да може да си прави каквото си иска. Много благодаря за този коментар.